Петият по-големина континент на Земята неудържимо привлича учени и пътешественици през последните два века от човешката история. Полярните изследвания са блестящ пример за силата на човешкия дух, който търси винаги новото и неизвестното. Ледена дестинация, която едва шепа от 7 милиарда души на планетата, са имали късмета да посетят. Изискванията – откривателски дух, смелост и много, много усилия. И нека приказката започне. Далече, далече, толкова далече на юг, където стрелката на компаса показва само север, се простира приказна земя. Най-далечното и изолирано място на Земята. Тук е измерена най-ниската температура на планетата – минус 89 градуса по Целзий. Последната ледникова епоха преди 18 000 години, когато континенталните ледници са достигнали до Париж и Вашингтон, все още не е приключила в Антарктика. Ледената покривка обхваща почти цялата площ на континента, а в полярната му шапка са съсредоточени 91% от леда на планетата. Ледени скулптури сякаш са изваяни от ръката на невидима вълшебница. Магия властва на този далечен южен континент, наречен Антарктида. Красота, която обгръща една десета част от нашата планета. Антарктика е царството на един от синовете на Зевс. Бог Еол, господар на ураганите, бурите и харите. Далечен свят с дива, предизвикателна и неистово привличаща природна красота. Тук мързеливо се изтягат тюлени. Пингвините се поплащат тромаво, но ловко се гмуркат в ледено-студените и кристално чисти води, където айсберги с форми на изящни замъци искрят във всички цветове на дъгата. Антарктида е единственият континент, на който хората не са създали цивилизации и не са се заселили постоянно. Огромен къс земя така изолирана, че едва в края на 18 век човешки поглед зърва за първи път дивата и сурова природа. Страховити ледени грамади се издигат направо от бушуващата морска шир и карат човек да се замисли дали действително е господарят на Земята. Континент, който е бъдещето на човечеството, вече близо четвърт век ние имаме полярна база, правиме наука и допринасяме за штурма на човечеството. Истинско приключение, смела авантюра, изпълнена с предизвикателства и трудности. Трябва да имаш някаква жилка вътре на авантюризъм, така стремеш към новото. Пътешествието до остров Ливингстън, където е сгушена българската база, е като да наредиш пъзел от 14 000 км, изминати са самолети, автобуси, кораби и лодки. Но как започна всичко? Това щракане и затягане на колани ще се чува близо седмица. Излитаме за Рим. Там е връзката за пресокеанския полет до Южна Америка. Във Вечния град имаме 12 часа престой. Вместо заложници на летището се отправяме към центъра. Снимки пред всички забележителности. За гаранция, че ще се върнем отново, хвърляме по монета с гръб към популярния фонтан Ди Треви. Препускаме по римските улици, за да не пропуснем нещо и отново бегом обратно към летището за полета към Буенос Айрес. От Аржентина ни делят 12 000 км. Посрещаме прекрасния изгрев над страната на тангото. След почти 15 часа полет е време да каснем в Буенос Айрес, а ни очакват тепърва още няколко дни път. Службите ни посрещат със снемане на отпечатъци. Следва отново полет. След изгрев слънце пристигаме в градчето Рио Галежос. Следват 5 часа с автобус. През прозореца, каманак и сухи треви, докъдето ти стига погледът. Тук-там по някой вулкан. Сигурен знак, че сме в наречената от Магелан Патагония. Земя не като от роман на Жул Верн, а истинска. Бързо се запознаваме с стадата Гуанако. Пресичаме границата и влизаме в Чили. Стигаме до портите на чилийския град Пунта Аренас или пред последната ни спирка преди ледения континент.
Намирам се на най-високата точка в Пунта Аренас. Натам е Атлантическия океан, зад мен е Магелановия проток, само направо се намира и Антарктида, а натам е Пасифика. Силният вятър прави на пух и прах вълните, които идват от Магелановия проток. Край брега на очи се набиват предупредителните табели за цунами. Чилийците са свикнали, все пак живеят в земетръсна зона. Някъде сред разноцветните улички е скрита малка къща. Добре дошли в дома на чилийката Инес. Наричат я българската странджа, защото от години приотява българските антарктици, а за тях домът ти е винаги с широко отворена врата. Радостта на сеньора Инес Луна е безкрайна. Всяка година тя приема българите като свои деца. Ти знаеш, това е дом. Истински български дом. Тук всяко кътче напомня, че си у дома, в България. Сред екзотичните растения в двора на Инес откриваме гордо да расте и българския здравец. Друг в Пунта Аренас няма. От години полярниците отсядат при емблемата на гостоприемството. Българите, освен че са професионалисти и добри учени, са най-добрите ми приятели. Много ги обичам. Винаги остават в мен скъпи спомени. Имат изключително силен дух. А Пимпирев е алма матер. Много сърдечен и силен човек. Той е душата на цялата антарктическа експедиция. Тук наистина се чувстваме като на парченце България. Човек, който влиза в сърцата на всеки един и успява да ни накара на толкова хиляди километри от България да се чувстваме от дома си. И днес ни изпраща със здравец за късмет и попътен вятър. Последен полет, който ще ни отведе към дверите на Антарктида, остров Кинг Джордж. Последно с Богом с интернет и комуникациите. Ще се преземим на писта от едри натрошени скали, дълга едва 700 метра. Кацат единствено пилотите професионалисти. Рисковано е малко, даже имало инциденти и то съвсем скоро, миналата година, един бразилски военен самолет Херкулес задра с корема си на пистата. Шумно и твърдо се приземяваме. Успешно, слава Богу. Категорично имахме късмет. Случвало се самолетите да стигнат до Кинг Джордж и да се върнат обратно в Пунта Аренас. Излизаме и поемаме първата глътка антарктически въздух. 2-3 км извървяваме пеша, а там е първата ни среща с пингвините. След огромната радост е време за инструктаж и намотаване на странните костюми, с които приличаме на нещо средно между телетъбиси, покемони и марсианци. За да бъдем транспортирани до военния изследователски кораб Есперидас, трябва да бъдем облечени с тези специални защитни облекла, тип Мустанг. С тях можем да оживеем, ако паднем от лодките, до 3 часа, а без тях, само 15 минути, ще бъдем транспортирани с тези надуваеми лодки тип Зодиак. Превантивните мерки се налагат, защото вълните или ледените буци могат да обърнат или спукат надуваемата лодка. Влезеш ли в така наречената ледена супа, е важно внимателното избутване на режещите като бръсначка супа. 8 души и багаж се отправяме към кораба. Държим се здраво за въжетата. Водата свисти под краката ни. Тръпката си заслужава. Бавно и тромаво се изкачваме по въжената стълба. Костюмите са тежки и неудобни. Ползваме всъщност цялата логистика на испанци, аржентинци, чилийци, бразилци. Ние сме нещо като корабо стопаджи, а дългата 77 метра испанска кралска армада Есперидес е средството, с което изследователите кръстосват моретата, за да стигнат до базите си. Миналата година навърши 25 години. До остров Ливингстън, където е българската база, се пътува от 8 часа до няколко дни. Всичко зависи от времето. Антарктика с колосалното си количество лед е своеобразен замръзнал резервуар, в който се съхраняват 2/3 от запасите на сладка вода на Земята.
Покачването на температурите обаче непрекъснато разрушава крайбрежните ледове, които поемат като айсберги своя път в океана. Така се губи огромно количество прясна, сладка, кристално чиста вода. Някои от айсбергите са колкото футболно игрище или пет-етажна сграда. Намирам се на носа на кораба. От тук имам перфектна гледка към кухнята на времето на света. Радвам се на откъснатите парчета айсберг, но това със сигурност не е добър знак. Означава, че глобалното затопляне тече с пълна сила. Заставаш лице в лице с огромните парчета и осъзнаваш как с бързи темпове се променя света. Никога не съм виждал толкова много айсберги, струпани на едно място. За мен това е пети път. За първ път виждам такова количество айсберги. Това е по-голямо от самолетоносач. Четете, че сигурно е поне километър. Това е високо поне 40-50 метра. Представяш се надолу, умножи го по 7 или по 9. Време е за прекрасен изгрев. Слънцето победоносно стърчи на хоризонта. Рано пиле, рано пее, 4 сутринта е, студът е бръснещ, но решихме да посрещнем първите слънчеви лъчи и да се възхитим на тази гледка. Ранобудниците като нас пренебрегват съня и изпреварват всички. На Антарктида е полярно лято, а дните са изключително дълги. Рано са се събудили и китовете. Да ги улови обектива е почти невъзможно. Бързи са. А откъде ще се появят, не е ясно. Не знаеш на къде да гледаш. Обръщаш се, а пред теб изплува остров Ливингстън. Той е сред първите земи в Антарктика, открити от човека преди повече от 195 години. Подминаваме Ливингстън. Посоката е остров Дисепшън, в превод заблуда. Затаявам дъх, защото това е действащ вулкан. Центърът на Дисепшън е калдера, образувана по време на силно изригване, при което в разрушения кратер нахлува морската вода. От високо гърлото на вулкана е наистина впечатляващо. Кристално чиста вода, в която се отразяват облаците. В началото на 20 век Дисепшън е предпочитан подслон при бури и спасение от коварните айсберги на Антарктика. Компании за лов на китове и тюлени го използват за пристанище. През 60-те няколко изригвания разрушават напълно британската и чилийската научни бази. Даже един самолет, Twin Otter, е бил готов да излита, когато той изведнъж изригва. Последното регистрирано изригване на Дисепшън е през 90-те години. Ако изкопаеш една дупка на брега и си налееш вода, тя се стопля до към 25-30 градуса. След нагорещените емоции потегляме към Ливингстън. Посрещат ни грамадните айсберги, разпръснати навсякъде, като парчета от мозайка. С приближаването към острова всички лъчи се изпаряват. Появява се супа от хиляди къщчета плаващ лед. Потъваме в мъгла и ниски облаци. Българският залив е окупиран от огромни айсберги. По команда на капитана всички отново обличаме мустангите. Екипажът подготвя тежащата тон лодка и я спуска в ледените води. Слизаме в лодката. Последните метри до българския бряг се превръщат в борба. Опитен испанец дава наставления и побутва ледените късове с гребло. Едно грешно движение и плаващия лед може да нанесе опасен удар на лодката. Всички сме на щрек. Бързо посрещане, а след него верига за пренасене на тежкия багаж на моторните шини до базата. Повод за истинска гордост, а и завист сред останалите стотици държави, които нямат шанса да притежават база и да извършват изследвания на ледения континент. За сега само 30 държави са постоянни консултативни членки на Антарктическия договор. България е една от тях, и то от 1988 година. Първата постройка, която поставя основите на научните изследвания и приютява учените, носи странното име Куцото куче. Тя е най-старата запазена постройка на острова, обявена за един от историческите паметници в Антарктика, а от 2012-та превърната в музей. В момента е затрупана от снега. Така, заповядай, внимателно, че има лед тук. Тук сме живели.
печете сирици. Контейнер, пригоден за живеене. Всичко тук реално е направено тук на място. С няколко инструмента само, с много усилия и с много труд. И с много любов, разбира се. Емблема за едни трудни времена. В даден момент ние трябваше от време на време да подкрепаме къщичката, така че пак винаги да е хоризонтална. И някой полуна шега го измисли кутото куче. Докато слушаме историите на Васко, идват гости. Хелло! 1993 година започнахме нашия истински штурм към ледения континент, тъй като от тогава до ден днешен ние всяка година изпращаме експедиции. Антарктика – един необятен свят, който пази куп тайни. Учени от цялата планета изследват ледения континент. От 24 години това правят и българските полярници. На границата между земното и космическото. Лаборатория, която крие тайните на миналото и бъдещето на земния климат. Едва 30 страни в света имат правото на свободен достъп до всеки район на Антарктика. Една от тях е България. Срещата ни с нашите учени е на метър под снега в първата постройка на остров Ливингстън. Добре сме се събрали тук за пореден път. Малко е влажно, за съжаление, защото сме под снега, ама има една традиция тук да се стоплиме с по една глътка ракия. На здраве, на здраве на всички. На здраве. Сигурно. И аз да опитам. Дудъно, Живко. Дудъно. Добре. Традиция, която спасява от студа и отпуска душата. Дени, твоя ли е ракията? Да, моя. Момиче е донесло ракия на Антарктида. Специално. От свой. Дудъно. На камен му хрумва идеята да се свържем с останалите от експедицията, които са в основната къща. Добър ден, здравейте. Коце, горе сме ние. Заповядай, ела тука. Айде. Камера на тази хармоника работи ли? След спомените и забавлението е време за работа. Всяка година нови учени се докосват до девствения континент, за да упражнят на практика своите знания. Повярвайте ми, че за един геолог няма нищо по-ценно и по-така хубаво изживяване от това да си първият човек, който разглежда и опознава скалите на дадено място. Проверява наличието на полезни изкопаеми и оценява златоносния потенциал на остров Ливингстън. Почти на 100% гаранция за злато. Стефан има шанса да изследва места, които досега са загадка за геологията и да прави ценни открития. Каменени останки от растителност. С възраст около 70-80 милиона години, което означава, че Антарктида не винаги е била такава, каквато я виждате сега. Тоест лед, сняг и липса на растителност. Колегата му, Дочо, се занимава с палеонтология и геология от 10 години. Запалва го книга, която прочита в трети клас. С него откриваме жила с полускъпоценния камък аметист. Много често той се използва в бижутерията. И колкото по-наситен е цвета, толкова по-ценен е самия аметист. Дочо се натъква и на фосили на растителни останки. Доказателство, че някога на Антарктида от леда не е имало и следа. Различни парчета от дървесина, клони. Преди милиони години Антарктида е била част от огромния континент Гондвана, на който е имало буйна растителност и са се разхождали динозаври. Следствие на това и днес при наистина голям късмет могат да бъдат открити останки от гигантските праисторически животни. Ако бъдат намерени някакви останки, това ще бъдат единствено и само кости. Геолозите продължават работата си. През това време в базата дерматологът професор Николай Цанков провежда експеримент за влиянието на опасните ултравиолетови лъчи върху човешката кожа. И ако днес има модерни кремове, то едно време първите изследователи са се мазали с свинска и китова маса, за да се предпазят. Над Антарктика се намира най-голямата озонова дупка. Тоест ултравиолетовите лъчи се отразяват и от снега и могат да засегнат кожата. Затова е необходима фотопротекция.
Всъщност, слънцето в Антарктика често е истински лукс. Да пробие и проблесне си е направо събитие. Времето да се влушива буквално в рамките на 10-15 минути, да ни залее мъгла, да излезне вятър. На хоризонта има единствено пелени от гъсти облаци, непокорен вятър и боцкащ студ. Снежните бури и хали могат да бушуват с дни. В някои от дните виелицата и вятърът са толкова свирепи, че буквално е трудно да се задържиш на двата си крака. Ветровита полярна епопея, ревящата и силна. Царство на връхлитащи виелици и разбиващи се морски вълни. Оглушителният вой на демоните на вятъра с съскане и ръмжене се мятат от канара на канара. Върлят се жадни за отмъщение върху ледената шир. Дерат, хапят, дълбаят, не щадят касналата на скала българска база, която стене и се люлее. Единственото спасение е да не си подаваш и за миг носа навън. Затворени на топло, използваме лошото време, за да изпратим картички и писма до близките и приятелите си. Вече 20 години на българската база на Антарктида работи временна българска пощенска станция. Помни, че през първите години от тук са изпращани по 200-300 писма на сезон. Днес броят им достига едва 5-6. Сега пращат писма най-вече или отчаяните романтици, или филателистите, които са запалени. Да подариш емоция на лист хартия от края на света. Удоволствие, което ще измине 14 000 км до България. След два дни свъртарището на бури и хали се изпарява. Поривите на вятъра отихват и към нас пропълзява късче синьо небе. Деница няма търпение да обходи близките скали. Докторант по органична геохимия в Софийския университет. 13 години, откакто работя в Софийския университет и познавам професор Пимпирев, мечтая да дойда на Антарктида. И ето, най-накрая, моята мечта се сбъдна. Целта ѝ е да научи доколко човечеството е замърсило земята на Антарктида. Моята мисия тук е да събирам почви, които ще бъдат изследвани за определяне на евентуални замърсители в тях от тежки метали, органични съединения. От черните скали расте и единственото висше растение на континента – лишиите. Те придават живот на пустинния леден пейзаж. Растат едва-медва, но достигат до дълбока старост. Забележете, до 4000 години. Оцелява над суровите условия тук. Расте с около 1 мм на година. Заради ограничените ресурси се налага режим на тока. Ел-генераторът работи 3 часа сутрин и 4 часа вечер. През останалото време ток няма. В далечината забелязваме корабът Бигъл. След многократното отлагане заради лошото време в Българския залив акостира малката аржентинска баржа Сан Мартин. От кораба Бигъл на нея са натоварени 18 варела нафта и бензин, както и 11 съндъка с техническо оборудване и строителни материали. За да бъдат пренесени върху камъните на брега се прави снежна пътека. Следва часове на разтоварване на изключително тежките варели по 200 кила. На помощ идва шината, която изтегля товарите. Бориш се с камъка, с вятъра, с студа, но пък за сметка на това виждаш резултат от труда си, което пък те топли отвътре. Тежкият физически труд не плаши никого. Неусетно вечерта е дошла, а със себе си води и най-красивият залез, който някога сме виждали. От лилаво-розовите багри ти се подкосяват краката. Като хамелеони, айсбергите променят цветовете си. Човек потъва в разтопения от емоции сняг и лед. Божествените отражения се запечатват като лента в главите. По базата си има правила. Всеки ден има дежурни, които отговарят за закуската, обяда и вечерята. Днес е ред на мен и оператора. Закуската е сервирана, а изследователите доволни. Смайваща очите картина. Безкраен пейзаж от ледници, които произвеждат постоянно айсберги.
Грохотът и тътенът от падащите късове лед буквално се чува на километри. Ледниците се пукат. Това е един невероятен тътен, който се чува, след че артилерийска канонада. На моменти, когато са сериозни разпукванията, дори се тресе и част от острова. Това е антарктическата музика на остров Ливингстън. До ледника Пероника стигаме с шини, а след това продължаваме пеша. Обезпокояваме гнездящите птици. В залива се наслаждаваме на стадо китове. В далечината виждаме опашките им. Пътят към ледника Пероника наричат руската рулетка. Трябва да преминеш изключително бързо, защото не знаеш какво може да ти се стовари отгоре. Всъщност, вече да преминеш оттам далеч не е опасно. Бързата промяна на климата е стопила голяма част от надвисналите ледници. Веднъж преминал пред очите ти се разкрива величествена гледка. Усещаш колко си малък пред природата. Само така да каже и ще ни смачка. Да стоиш на метри от опасността е тръпка, която може да ни струва скъпо. Във всеки един момент има опасност да се откъсне парче, което да ни затрупа или да предизвика вълна, която може да ни залее. До някъде е опасно човек с лодка да се движи в близост до айсбергите, тъй като те са една доста неустойчива маса и в някакъв момент центъра тежестта им се измества и за няколко минути айсберга се обръща. Ако човек не го е страх, той в много скоро време ще му се случи злополука, така че страха се преодолява. Въпреки опасността, нещо така те привлича, че просто се втурваш и рискуваш. Следите от изригванията на вулкана Дисепшън ясно личат върху ледника Пероника. Ледените грамади са като страниците на дебела книга, записала история на повече от стотици хиляди години. От тях четем за измененията на климата, вулканските изригвания и замърсяването на атмосферата. Васко изследва сеизмичността на остров Ливингстън. Тази апаратура, тя регистрира както тези земетресения, с които хората са свикнали, движението на ледника, създаването на айсбергите. И не само това. Заедно с Богдан поставят GPS апаратура върху ледниците. С тях измерват точните им координати, с каква скорост се движат те и колко са срутванията на ледника. Ние сме свикнали да считаме, че те са нещо, което е неподвижно, застинало. Това не е така. Ледника живее, има развитие в него. Богдан е нотариус, но по хоби планинар и алпинист. Помага на Васко. От гледна точка на безопасността, по ледника не трябва да върви сам човек, трябва да са двама души поне. Те са обикновено вързани, обезопасени. Всичко тече, всичко се променя. Пейзажът на брега се променя постоянно. Отливът е заклещил стотици парчета мини айсберги, но само след часове вятърът и приливът ще ги върнат отново на свобода. Освен за науката, на Ливингстън има място и за вярата. За разлика от други места в Антарктика, те вървят ръка за ръка. На Богоявление е осветен параклис, кръстен на светеца Свети Йоан Рилски. Храмът е новото място за осамотение и молитва на българските изследователи. Да запалим по една свещичка за здраве. Всеки от нас вярва в нещо, вярва в доброто най-вече. Дали ще го кръсти за себе си Бог, дали ще го кръсти някаква друга сила. Аз съм убеден, че тук хората са много по-близко до чувствата си. Аз смятам, че вярата трябва да има винаги. На Антарктида тя просто е съпътстваща. Без нея не може. Време е за близко запознанство с животинския свят на острова. Първият ни приятел става леопардов тюлен. Той е единственият хищник сред тюлените. След кратка разходка около българската база, късметът ни се усмихна и открихме този тюлен. Здравей! Целият живот в Антарктика е подчинен на законите на леда и студа. Истинското разнообразие от стотици животни се намира на близо час лодка от българската база. Перлата на Ливингстън е заливът Хана Пойнт. Тих пристан за хиляди пингвини, тюлени, морски слонове и птици. Изолацията на Антарктика е съхранила дивата природа такава, каквато е била преди стотици години. Досекът с животните е неповторим. Пингвините, символът на далечния южен континент, крачат като крале и кралици.
Двукраките пернати създания не могат да летят, но пък са ненадминати във водата. Обитават континента от 25 милиона години. Пингвините гнездят в колонии от по няколко хиляди двойки. Добре дошли в детската градина. Тук пингвините се грижат за своите деца. Пингвинарията е с вида папуа. Разпознава се по керамидино-червената човка и двете бели петна над очите. Детската ясла е сбор от стотици гнезда, направени от камъни. Това отнема изключително много време, затова повечето пингвини се размножават два пъти на 3 години, като снасят по 2 яйца. След излюпването, малките пингвинчета се гледат от възрастни възпитатели. Те са без потомство и се грижат за 20-тина маници, докато родителите им са заети с доставките на храна. Антарктическите пингвини са безстрашни и рядко се страхуват от хората. Дори стават агресивни, ако ги доближиш прекалено. Наричат ги още пингвини-полицаи, защото все едно са с униформа и фуражка. 6 вида тюлени населяват крайбрежието в Антарктида. Един от тях е ушатия тюлен. Характерен с това, че може да ходи почти изправен. Най-многобройни са морските слонове. Попадам в сърцето на харема им. Мъжкарите ревностно защитават грациозните женски. Преди да се насладиш на прекрасните морски слонове, със сигурност трябва да привикнеш с смръта, която се носи с километри. Те са окупирали голяма част от залива. Тромави, лениви, излежават се мързеливо, а от време на време изревават силно, за да покажат страхопочитание. Огромните животни са в изобилие, защото естественият им враг, бялата мечка, е чак на Северния полюс. Самците водят люти битки, за да спечелят женска. Не е ясно за какви ни мислят, така че е по-добре да не влизаме в бой с великанските им туловища. Времето на Ливингстън минава тъй неусетно. Време е да се сбогуваме и да поемем дългия път към Южна Америка на борда на кралската испанска армада Еспиридес. Очакват ни 6 денонощия през бурни води. Появата на силен вятър и големи вълни е сигурен белег, че наближаваме най-широкия проток на Земята – опасния дрейф. Едно от най-големите предизвикателства за мореплавателите. Вълнението е толкова силно, че всичко на кораба е добре закрепено, за да не падне. Столовете, кафемашината, вратата на хладилника дори. През по-голямата част от пътуването капитанът забранява да се излиза по палубите заради опасността да не паднем зад борда. Тези няколко дни в открити води ни се виждат цяла вечност. Вече второ денонощие, половината кораб ги е тръщнала морската болест. Всеки се е закотвил в каютата и чака вълнението да отмине. А единственото нещо, което можем да направим, е да изпием поредното хапче против прилушаване. Не, не е шега. Такова клатене може да повали на земята и уж здраво стъпилите на нея. Наближаваме най-южния нос на света Хорн. Там Тихия океан се среща с Атлантическия. Резултатът е изключително силни течения, високи вълни и зловещи пориви на вятъра. Пищящите 60, ревящите 40 градусови ширини, бесните 50. Такива са част от прозвищата на зоната около нос Хорн. Всеки, който и днес премине покрай Хорн, се приема за герой. А поверието гласи, който премине нос Хорн, има право да стои седнал и с шапка на главата в присъствието на английската кралица. След драматичното и бурно преминаване през Дрейк, за награда получихме прекрасна гледка към нос Хорн. Почти винаги е недостъпен, трудно се вижда, бури бушуват, мъгли около него, но сега времето беше прекрасно. Плаването вече е спокойно, защото навлизаме в канал Бигъл. Лабиринт от стотици малки и големи островчета. Уникални гледки, невероятни залези с надвиснали облаци. Огнена земя се изправя пред нас. Южните Анди стърчат с величествени върхове. Изгревът ни заварва пред скърцащи глетчери. Синкавата ледена глазура се топи и препуска през стотици водопади. Безмълвни пред величието на майката природа. Четвърт век са нищожен период от 1300 годишната история на българската държава.
но през това време забутаната в югоизточния край на Европа балканска страна доби правото да определя съдбата на цял един континент и заедно с още 30 държави да управлява една десета част от нашата планета.